Вече при мен е Мариан Карагьозов, политолог от Института по балканистика. Здравейте. Здравейте. Те, поради което сме ви поканили, е развитието на отношенията между Европейския съюз и Турция от последната седмица. След това развитие е малко силно казано, имайки преди, че Турция вече колко 24-5 години кандидат за членство в Европейския съюз. От 2016 година взаимоотношенията на практика бяха замразени. Има обаче развитие някакво през тази седмица. Какво се случва, обяснете? Има две тези по отношение на това дали всъщност Турция направи завой към Запада след срещата на НАТО в Вилнюс. Първата теза казва, че завой има и обяснява това с вътрешната ситуация в Русия, с идеята, че президента Путин е бил отслабен след опита за метеж на групировката Вагнер, на частната военна компания, с това, че Турция се стреми да получи в икономически план бонуси от засилено сътрудничество с западните страни. Втората теза казва, ами всъщност няма реален завой, няма някакъв реален пробив в отношенията между Турция и Европейския съюз. Продължава да има блокирани преговорни глави, няма напредък по това, че Швеция, примерно, ще се обяви в подкрепа на засилване и ускоряване на евроинтеграционния процес с Турция. Не означава нищо, тъй като все още няма предоговаряне на митническия съюз. Това би бил един дълъг и сложен процес. Няма реален напредък по визовите въпроси. Всъщност, това, което на което сме станали свидетели, е традиционната от вече няколко години турска политика на поддържане на баланс, на стратегическа автономия, на коригиране на курса между Русия, между Запада. Иска ли Ердоган наистина да стане член на Европейския съюз? Това е трудно да се каже, защото трябва да коментираме намерения, психологически състояния, вътрешнешен мир на някакъв чужд държавник. Винаги е по-лесно обаче да коментираме политическите факти. Има ли напредък в определени сфери? Блокирани ли са определени механизми? В момента наблюдаваме, че, например, решения на Европейския съд по правата на човека в Турция не се изпълняват, което от страна на Европейския съюз е едно от условията за отпушване, така да го кажем по-разговорно, на целият този процес на евроинтеграция. Ако Турция предприеме конкретни стъпки в определени посоки, например, Турция сега 2016, както вие споменахте, примерно в рамките на това голямо пакетно споразумение за миграцията, Турция да спира миграционния и беженски поток от Близкия изток към европейските страни, замяна на което да бъдат либерализиран визовия режим, визите да отпаднат за турски граждани, да се ускори процеса на турската евроинтеграция, да се започне предоговаряне на митническия съюз. 2018-та предоговарянето на митническия съюз беше блокирано от Европейския съюз заради ситуацията в източното Средиземноморие и турските сондажи за природни ресурси край Кипър, нефт и газ, говорим. В момента обаче от 2020 година имаме една променена ситуация, защото Европейския съвет, т.е. съвет на министрите на външните работи на страните членки на Европейския съюз, даде зелена светлина, ако има подобряване, ако има нормализация на отношенията между съседите, да се започне наистина този процес по обновяване на митническия съюз. Тоест, ето виждаме, че това са едни измерими факти, които ние можем да коментираме в противовес на това дали европейските страни искат да приемат Турция, дали Турция иска реално да се присъедини към Европейския съюз. Тоест, това е една тема, която значително по-спекулативно може да бъде. Ви искате да се придържаме към фактите, аз обаче ще си гоня спекулациите. Сега, на първо място Ердоган е търговец, знам го отдавна. Опитва да изтъргува националния интерес на Турция срещу нещо друго. Турската икономика има проблеми. Инфлацията, макар и намалена през последните месеци, е доста сериозна, около 40% в момента, доколкото знам. Поне. Лирата е буквално срината. Лихвената политика на Ердоган е, меко казано, неортодоксална, макар последния месец да се върне в лоното на разума. В същото време обяви 200% увеличение на данъка върху горивата.
т.е. ще провокира най-вероятно още инфлация. Опитва ли се чрез сближаването с Европейския съюз да получи някаква форма на финансиране или инвестиции от Запада, така че да задвижи моторите на турската икономика отново? Турция търси инвестиции и икономически партньорства не само на Запад, търси ги и на изток. Това беше последното посещение на президент Реджеп Тайип Ердоган в заливните страни. Говорим за една обиколка, която включваше трите, може би, най-важни страни в района на Персийския залив. Саудитска Арабия, Катар и Обединените арабски емирства. С Саудитска Арабия бяха сключени 5 споразумения, включително в военната сфера. И то трябва да кажем, че това е в контекста, в който Турция и Саудитска Арабия доста дълго време бяха на нож, най-вече заради убийството на саудитския общественик Хашоги в Истанбул. Точно така. Също така те имаха и политически различия по отношение ситуацията в Египет, в Либия. И на самите Катар. С Катар, Турция от началото на арабската пролет. Саудитска Арабия имаше проблеми с Катар. Да. Беше наложена дори блокада от страна на останалите страни от Персийския залив на Доха. Тя беше преодоляна след около 3 години всъщност блокада. Но в момента Турция се опитва да затопли отношенията и с тези страни. В Обединените арабски емирства сключените споразумения бяха на стойност над 50 милиарда долара. Каква част от тези инвестиции ще се реализират? Каква част от тези икономически проекти наистина ще видят бял свят? Остава да видим, но все пак броя на сключените споразумения и тази сума над 50 милиарда долара, почти 51 милиарда долара е доста впечатляваща. Така че от страна на Персийския залив в турската икономика се очакват постъпления. Financial Times написа, че Турция подготвила един списък с различни активи, които да бъдат предложени по време на срещите на президента Ердоган в Персийския залив. Също така закупуването на турски дронове от страна на Саудитска Арабия със сигурност ето представлява една форма на вливане на свежи пари. Как гледа Европа на ООН? На опитите и въобще на действията на Ердоган за сближаване с изток. Виждаме, че той се опитва да играе посредническа роля за войната в Украина. Продължава да комуникира с руския президент. Дори Турция под една или друга форма се превърна в убежище за руски активи, най-вече за яхтите на милиардерите и на олигарсите. Може ли Европа да използва Ердоган като лост за влияние над Путин? Лост за влияние може би не, но със сигурност единственият посредник. Единствената страна, членка от НАТО, която има такова ниво на диалог с Москва. Унгария също има една значително по-здържана и балансирана позиция, но геополитическата тежест на Унгария и на Турция са различни. Позицията на Турция е, че ние спазваме санкции, които са единствено в унисон с международното право, т.е. наложени от Съвета за сигурност на Организацията на Обединените нации. Международни институции, да. Всички останали санкции не се чувстваме обвързани, макар че има и един нюанс в турската позиция. Тя казва, въпреки че ние не сме задължени да спазваме наложените санкции, не изнасяме стоки с двойна употреба към Русия. Които може да се използват за производство на оръжие. Да, за военни цели. Кажете ми, що се отнася до миграцията? Знам, че Турция е, как да кажа, хъб, в който се събират мигранти от целия Близък Исток и Средна Азия. Последните седмици обаче се появи информация, че се появяват хайки в Турция, които ги разпръскват към границите на съседните държави. Използва ли Ердоган мигрантите за пореден път като оръжие след гръцко-турската криза през 2019 година, 2020 всъщност? Всъщност, натрупването на такова голямо количество бежанци и мигранти в Турция се оказа проблеми за самата Турция, самото общество, недоволството срещу присъствието на толкова много хора е голямо. И това недоволство основно то върви паралелно с икономическата криза, за която вие споменахте. Няма как при покачващите се цени, при тази висока инфлация, хората смятат, че за сирийските бежанци, например, които са поне 3 милиона и половина, се отделят много средства за тяхното образование. До преди около година те имаха право на безплатна медицинска помощ, след това беше отменено.
Така че високия градус на недоволство на турското общество принуждава властите да търсят начини да върнат голяма част от нелегално влезлите в страната хора в родните им страни. Говорим само, че международното право им пречи да го направят по такъв легален начин. В някои случаи да, по отношение на сирийците, но по отношение на иранци, иракчани, там е малко по... различна ситуацията, защото тези страни, например, не са в война, не са в конфликт. Т.е. ако международното право забранява връщането на сирийци заради бушуващия там конфликт, при другите страни това не е точно така. Така че турското правителство въведе, например, Истанбул има 38 административни района, различни общини. В 10 от тях беше замразено издаването на разрешителни за чужденци за пребиваване, тъй като вече са достигнати определено съотношение на чужденците спрямо местното население, което принуди турското вътрешно министерство да каже, че повече в тези райони няма да се настаняват нови. Последното денонощие има нови нападения в няколко административни района в Москва с дронове. Има на руската граница. Знаем всички, че едно от най-силните оръжия на украинската отбрана, особено в началото на войната, бяха турските дронове Байрактар. Ще създаде ли оръжията, които Ердоган продава на Украина, създават ли проблем в отношенията му с Путин? Въобще, разрастването на този военен комплекс на Ердоган и към изтока, и към запада, в крайна сметка, не му ли създава дипломатически отношения с едни от доскорошните му близки приятели? Всъщност, Турция винаги е имала активно отношение и към Украина, и към Русия, тъй като това са черноморски страни и съседни страни. Стратегически отношения между Турция и Украина се развиват още от времето на Виктор Янукович, който беше проруски президент, между другото, в Украина. Някои от дроновете са така най-публичната като че ли част от турско-украинското военно сътрудничество, но преди да избухне войната в Украина, Турция и Украина сключиха споразумение в турски корабостроителници да бъдат изградени няколко фрегати, модерни бойни кораби на украинския флот. Има съобщения в медиите, в турските медии за доставки на бронирани машини, на снаряди, на гаубици от страна на Турция за Украина. Не е известно обаче дали тези доставки са по силата на някакви предишни двустранни споразумения, т.е. дали Украина заплаща за тях или те са по силата на някаква военна помощ. Интересно е, че Турция не участва в формата на така наречения Рамштайн, т.е. военни министри на страни от НАТО, които на срещите си в тази база, американска база в Германия, Рамштайн, договарят различни доставки на военна помощ за Украина. Турция не участва в този формат. Дали доставките на оръжие ще променят руско-турските отношения? Двете страни имат изградена традиция да си партнират в някои сфери и да са съгласни да не са съгласни в други сфери. Косово, Сирия, Нагорни Карабах, Централна Азия, така нататък. Има много теми, по които политическите им интереси, вижданията, разбиранията се разминават, но от друга страна, където е постигнато споразумение за сътрудничество, то се изпълнява. Червените линии на двете страни се уважават, не се престъпват. Това е общо взето принципа, който позволява тези толкова сложни отношения да бъдат балансирани и да бъдат винаги така прекарвани през брода на въпреки бързаите около тях. Ясно. Благодаря ви. Мариан Карагьозов от Института по балканистика ни беше на гости. Турция се сближава с Европейския съюз, но все още за членство едва ли можем да говорим. Реклами, новини и се връщаме в студиото.